Добър вечер! Тази нощ ще бъде ясно, а утре през деня отново слънчево, около и след обяд топло с температури между 24 и 29 градуса. Само по морския бряг ще са малко по-ниски и ще варират между 18 и 22 градуса. Вятърът от изток, северо-изток временно ще се усили до умерен. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. Много щедро ще е слънцето и над планините. Ще духа обаче умерен и силен източен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще достигне 17 градуса, на 2000 метра около 10. Над по-голямата част от Балканския полуостров днес беше слънчево. Повече облаци имаше над югозападните райони, като причината е циклонален вихър. Утре на полуострова отново ще е слънчево и топло. В Белград дневната температура ще достигне 29 градуса, а в Букурещ 28. Добре се вижда значителната облачност над Западна и Северна Европа, свързана с области на ниско атмосферно налягане. Останалата част от континента е под влияние на високо налягане и времето днес беше слънчево. Утре над Западна Европа отново ще е облачно. В южната част на Британските острови, във Франция, Бенелюкс и Швейцария ще превали. Краткотрайни валежи и гръмотевици ще има на Пиренеите, както и в Северна Италия. Над централна и по-голямата част от източна Европа ще е слънчево, валежи от дъжд. Все още на места и от сняг ще има в северните райони от Европейска Русия. Слънчево и топло ще бъде времето у нас и през следващите 3 дни. Само в сряда ще има времени увеличения на облачността, но без валежи. Ще духа слаб в източна България до умерен вятър. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!